Гунчев. Генчо Гунчев. Генчо. За къде с това име гражданин следовател? Затова предпочетохте птиците. Не само за това. Най-свободните същества. Какво да правим сега, Гунчев? Прегледах актовете и протоколите от обиколката ви по предприятията. Те са на високо професионално равнище. Добра основа за бъдещи разследвания. Имам известен опит. Защо тогава нормално не използвахте финансовите си способности? А вие, гражданин следовател, били ли сте чиновник? На стол от сутрин до вечер. После грохнал се прибираш къщи и утре пак същото. Всичко от-до. От-до. Всичко. Улици. От-до. Хора. Време. От-до. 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 Не дочакваш пенсии. Погребение. Траурен марш. Шопен. На другия ден те забравят. И ако се попиташ миг преди смъртта, как си живял? Не благодаря. Данки шен. Искам избора да си е мой. На свобода или в затвора? Избора да си е мой. Съжалявам, Гунчев. Но не мога да разбера защо тогава и изборът ви е винаги от-до. Не винаги. Започва от измама и завършва до... До затвора? Не винаги. Исках да кажа до брак. В смисъл на женитба? Да. Не винаги. Един път... Един единствен... Мога ли да помоля гражданката да излезе? Смущавам се от хубави жени. Никоя жена не бива да чува, че някога друга жена е била повече обичана от нея. Принцип.